Здравейте, приятели! Понякога се налага в един ден да се включим няколко пъти, когато има особени политически събития. И това, което стана преди около половин час, несъмнено е много важно. А именно, Ахмед Доган не само, че подряза крилцата на Делян Пеевски, но и начерта посока за преориентация към Русия, макар и казано между редовете, което е признак за промени. Вчера аз мисля, че коментирах, че съм получил информация за някои неща, които предстоят, но искам да я споделям. И тогава започнаха подигравки с мен, че едва ли не аз съм имал мои агенти в ЦРУ, в Американското посолство и така нататък. Така, какви източници аз имам, си е моя работа. Мога да ви кажа, че много често информация може да се получи не от най-преките източници, т.е. за ЦРУ да знаеш от други източници. Така че днес така малко изненадващо за мен и малко по-бързо, отколкото очаквах, но виждаме един от признаците, за които вчера ви говорих, че предстоят сериозни промени. Но преди това, преди да коментирам Ахмед Доган, бих искал да благодаря на всички хора, които ме разкритикуваха за това, че сутринта при взимането на кръв и забелязването там на нехигиеничното поведение на една лаборантка, че аз не съм взел отношение. Да, знаете, аз тогава написах, че съм се възмутил, но че на мен ми се е разминало, защото съм се паднал при друга лаборантка и много от вас правилно ми казаха, че не съм постъпил правилно и че в такива случаи човек винаги трябва да възроптае, да направи скандал, дори това да му струва усилия, защото това е начинът да променим обществото. Абсолютно съм съгласен с това. Не твърди, че съм идеален, допуснал съм грешка. Мотивиран така от тези забележки, аз все пак направих каквото е възможно. Написах едно писмо до ръководството, там пуснах го през сайта, не знам до къде ще стигне на съответната лаборатория. Надявам се по този начин да съм допринесъл така макар и малко с закъснение, като им описах случая, да си го проверят с камерите, дано да има някакъв ефект. Но ето виждате полупозитивен ефект от репликите, които ви имате към мен. А в никой случай аз не мога да твърда, че съм идеален и това сутринта е един такъв пример. Не съм идеален, може би поради тази причина не ставам за политик, не мога да кажа, че съм идеален, не ви обещавам, че винаги ще постъпвам правилно. Нали, както виждате, мога и да греша, сутринта съм сгрешил, проявил съм нерешителност и вие правилно се възмутихте. За ваш късмет едва ли ще имате възможност да гласувате за мен, освен като форма на някаква шега. Така че моите грешки, моите слабости не са толкова опасни, тъй като не се очаква аз да заема някаква важна политическа позиция. Сега все пак мисля, че малко по-добре от лаборантките се справям с политическия анализ. Току-що Ахмед Доган пусна едно прессъобщение, което е много интересно и се състои общо взето от две части. Едната част е, че по същество сериозни промени в ДПС няма да има и се свалят маските за това кой е ръководителя. Бяха тръгнали слухове, че Делян Пеевски превзема ДПС. Сега се оказа, че не е така. Очевидно ще има двама съпредседатели, което е структура прилагана общо взето, за да обслужи почетния председател. Очевидно с прилипса на единен ръководител на ДПС и създаването на двама съпредседатели се запазва настоящата позиция на почетния председател на ДПС като фактически лидер. Още повече, че с въпросната промяна се прави именно по заповед на този почетен председател, което ясно показва кой дърпа конците. Сега това е едно така брутално орязване на крилата на Пеевски. Аз не съм сигурен дали той ще остане в ДПС, но не това е най-важният въпрос, защото дори да си е въобразявал някой, че може да има втора велика сила в ДПС, е време така да влезе в реалността. Тоест за мен лично никога не е имало съмнение, че
в ДПС има един цар и всички останали са негова прислуга. Поради тази причина и така отхвърлям така критиката на Доган, че ДПС е на път да се превърне в корпоративна платена партийна организация. Сякаш тя до сега не беше такава и сякаш на я направи именно той такава. То последните 30 години няма по-успешна корпорация от ДПС и през цялото време е под ръководството на Доган. И сега той изведнъж откри, че тя почнала да се превръща в корпоративна платена партийна организация, това, което той винаги е поставил като основна цел. Не е чист този призив, не е благоприличен и е снемане на личната отговорност. Всички знаем кой е истинския виновник, всички знаем кой създаде най-голямата мафия в България. И това не е Пеевски, защото станало дълго преди него, не е и Мустафа Карадая, не е Лютви Местан и не е никой друг подобен. Ето този човек, той я създаде. Така че това е лицемерие, че Доган критикува превръщането на ДПС в корпоративна платена партийна организация. Но много по-интересна е една друга ситуация и това е външно-политическата аргументация на необходимите промени в ДПС, което е това, за което именно и аз ви говорих предните дни, но не очаквах интересите толкова бързо да стане. Мислех, че ще стане след седмици, дори след месеци. Но ето, нещата се очертават, което значи, че може би, така да се каже, на източния фронт скоро предстои разбръзка. Сега ще ви прочета целият този текст. Скъпи приятели и съмишленици, светът се променя пред очите ни. Динамиката на геополитическия контекст е ново предизвикателство пред защитата на националните интереси, националната сигурност и националния суверенитет. На прага сме на дългосрочно противопоставяне на глобализма с очакванията на националните държави и на националните идентичности. Вероятно тази тенденция ще бъде съчетана с опити за възстановяване на сферите на влияние на бившите империи и ще приключи едва с преобразуване на политическия свят в, слушайте сега, легитимно многополюсен и разбира се, след намирането контролиран баланс на между старите и новите велики сили. Правмиращо е, че не винаги си даваме сметка за това. И така нататък, след това говори общи приказки за демокрацията, многопартийност и предлага този консулски модел, двама консули да управляват ДПС, т.е. фактически почетният председател да остане реалната власт. Сега, да се върнем на основното. Противопоставяне на глобализма с очакванията на националните държави. В момента в Украйна виждаме точно това. Сблъсък на глобализма и на еднополюсния свят, който иска да оцелее, с надигането на новите стари велики сили. Русия загуби за кратко влиянието си на велика сила, но сега си я връща. Междувременно и Китай понабра сила. Така че нормално е глобализма, като глобализма е синоним на еднополюсен свят, да се сблъска. Ние това виждаме. И забележете, вероятно тази тенденция ще бъде съчетана с опити за стояна сферите на влияние на бивши империи. Америка очевидно не е бивша империя. Кой друг остава? Русия. Сега другите бивши империи, Великобритания и Франция, са пародия на империи. Те не могат да възстановят никакво влияние. Остава единствено Русия. Тоест тук се има предвид Русия и ще приключи едва с преобразуването на политическия свят в легитимно многополюсен. Тоест с победа на Русия, защото ясно дефинираната цел на Русия и в тази война, и в цялата и политика преди това, е многополюсен свят. Те многократно са го казвали и казват, че свърши се еднополюсния свят. И насреща, разбира се, стоят американците, които ясно искат да запазят еднополюсния свят, като го обличат в думите евроатлантически ценности и ценности на демокрацията. Те това го наричат, но всъщност има предвид еднополюсен свят. Защо Доган прави това изказване, което влиза в момента в абсолютно противоречие с поведението на Делян Пеевски,
който е, се е превърнал в ястреб на атлантизма, който се възмущава дори от руски телевизионен екип, дошъл да снима събарянето на паметника на съветската армия. Това било опасно за демокрацията. Който иска да национализира Лукойл, т.е. да го вземе за себе си, но това да вземеш Лукойл от руснаците си е сериозна хапка. И който праща митничари с началото на годината. Знаете, че митниците нахлуха в Лукойл да проверяват запасите му от петрол. Това нещо, което е очевидно посегателство срещу руските интереси в България, влиза в ясно противоречие с днешното становище на Доган, който очевидно насочва вниманието към това, че ще има многополюсен свят и че бивши империи, а единствената така бивша империя способна да го направи, е Русия ще върнат влиянието си. Тоест Доган по същество заема проруска позиция, вероятно защото очаква някаква развръзка на източния фронт. Доган отдавна се говори, че е свързан с руските служби и може би оттам са му почушнали на къде отиват нещата и да почне да се подготвя в България за някакъв така завой, т.е. да не сме чак такава ястребска държава. С това си поведение Доган привидно влиза в противоречие с американското посолство, и щом си го позволява, а Доган може да е корумпиран, да е баща на мафията в България, но в никой случай не е глупав човек, щом си го позволява, вероятно той вече е наясно каква ще е развръзката в България и взима мерки, така да се каже, той да я оглави. Доган едва ли е станал по-малко така проруски и по-малко свързан с Русия в последните месеци и години. Бил си се същия, но по-дълго време виждате, че той мълчеше. Сега появата му и то с такава контра на Пеевски, включително по ключовата външна политика, която обуславя самото съществуване на правителството, всичко това вещае много сериозни промени. Искам да припомня и предната подобна намеса на Ахмед Доган при смяна на лидер на ДПС. Това стана на едно събиране в Сарайте, когато предния проатлантически ястреб, временно нагласен за председател на ДПС Лютви Местан, беше сгълчен именно с думите Русия може би ще си върне влиянието и ние не можем да вземем остра позиция срещу нея. Това след като самия Лютви Местан беше взел много остра позиция срещу Русия, когато един руски самолет беше свален от турски изтребител. Това беше всъщност вътре сблъсък в самата Турция между проруски и проатлантически сили. Така проатлантическите, които по-късно бяха отстранени, организираха този комплот срещу Русия, но тогава Русия и Турция бяха изправени на ръба на война и Лютви Местан зае ясно позицията на Русия и на Турция и забележете, Ахмед Доган го скастри точно с тези аргументи и след няколко дни Лютви Местан подаде оставка, нещо повече, опита се да избяга в турското посолство. Така че и предния път стана с някаква руска маневра случващото се смяната в ДПС. И сега отново виждаме подобни промени. Ще видим те докъде ще стигнат. Лично аз считам, че и Доган, и Пеевски, всички останали са по-скоро проводници на геополитически играчи, големи, и ще се съобразят с реалното съотношение на силите. Тоест аз лично не очаквам сериозна съпротива от страна на Делян Пеевски. Той или ще се оттегли от ДПС, или ще приеме тази унизителна позиция, да е съпредседател с Джевдет Чакъров. И фактически те двамата ще имат позицията не на лидери, а на заместник-председатели, са едно на големия бащица Ахмед Доган. Това е очакването ми, но важното нещо е геополитическото послание. Доган можеше да измисли хиляди обяснения, той всъщност няма нужда да измисли обяснения, за да намести втори съпредседател, може да намести и трети, може да намести когото си иска, но включването на геополитически аргумент просто показва
зад кулисите на геополитиката какво става и потвърждава моите прогнози, че нещата се развиват в полза на Русия. Това е коментара ми извънредния за днес. Разбира се, ако има интересни събития, ще се включим отново. Явно много динамична, за да става ситуацията.